Още едно извънредно включване Motorhead. Както казах, ако ми остане време, ще си поиграя малко с запчатката на водната помпа. Обаче реших да си взема малко почивка от семирингите на предницата и реших да си поиграя малко. Ето я запчатката. И ето е другата запчатка, вече инсталирана. Наистина, късмет е, че стана толкова бързо. Някъде около 20 минути си поиграх. Камерата се падна на много хубаво място. Най-накрая можа да се закачи. Зегера си е точно там, където трябва да бъде. И операцията е, ще кажа, успешна. Без да се разглобя, без да се сваля двигател, запчатката си е на мястото. И старата запчатка, съответно, уронена, пластмасова, е навънка, заменена с желязна такава. Това е хубав проект. За първи път го правя. Никога не съм се занимавал преди с това нещо. Мога да кажа, че излезе успешно. Да не кажем, че е проиграл късмета на начинаещия. Толкова от мене. Доволен съм. Айде за сега.